последния будуар, да. Колко години по-късно? 20. Не, значи последния будуар има 1991-20 години по-късно. Значи, едно нещо се е случило преди 20 години. Това са точно ноември. Изобщо цялата 91-а за мен беше важна с нещата, които правих като акции. И слагам само три неща и 20 години по-късно какво правя. Нали? И между, значи, между едната стена и другата стена има 20 години пространство ето тук. Това е. А що последния будуар, нали? Защото първо от една страна ми те неща, които ги сложих, ми изглеждаха като някакви такива будуарни съоръжения. А от друга страна фигурите, които са вътре, са малко апокалиптични, т.е. те носят края на нещата. И в този смисъл си помислих доколко нашето изкуство 20 години не е, в смисъл доколко сме в началото на края, смисъл такъв, тогава проблемите бяха екзистенциални и оцеляхме, сега пак оцеляваме по същия начин, само че без надеждата, че примерно ще дойде някакво по-хубаво време, защото то трябваше да се случи тези 20 години. Какво се случи в изкуството през това време? Тоест, доколко стана будуарно, в смисъл обслужващо някакви висши елити и някакви такива структури. В смисъл, затова съм казал будуарно. И последния будуар, в смисъл, че слагам последния апокалиптичен. В смисъл, разпадат се нещата, летящи фигури и така. Има ли някакво значение датата 10 ноември? Да, то е свързано с това, защото в края на краища 10 ноември даде възможността 91-а да правя тези неща. Нали, изобщо даде някаква... откриха се възможности, най-просто казано. Нали, 20, в този смисъл е важно 10 ноември за мен. В смисъл, той ми променя, в смисъл променя парадигмата на всички нас е променил. И няма как да... тази изложба не е част от този 10 ноември. Въпреки, че не е точно 20, а 22, но тук са две неща. Значи, едното е 20 години от 91-а, другото е 10 ноември, което пък е времето, когато се преобърна палачинката. Говори се апокалипсис, но все пак нещата се променили. Да, не промени се, но в коя посока? Кое точно се е променило? Не, в смисъл, за мен е промяната в смисъл, ако се ситуирам днес и сега, как по-различно аз виждам себе си и моето бъдеще. Аз, не е по-различно от това, което беше 91-а, даже тогава беше с някаква надежда. А сега как се ситуирам спрямо моето бъдеще? В смисъл, какво да очакваме? Тогава очаквах нещо хубаво да се случи. Демокрация, глупост и такива работи. Сега какво очакваме? Нищо, очакваме да оцелеем някак си. Виж колко е... това е края реално. Края е... това просто времето е спряло. Няма утопии, няма перспективи за нещо. Няма нещо, в което да се вярва или да се стремиш към това. В смисъл, или да мислиш, че мога да бъде нещо по-различно. След какво? Ценностите какви са? Какво? Да имаш повече пари или какво? В смисъл, не знам. Харесваш ли си изложбата? Да, много.